Ой, хубавото ни зеченце, бе. Ой, хубавото ни зеченце, бе. Ой. С дядо Стойчо си има да се черпим с черпанско вино. Диди. Ехе, косата е много опасна обаче. Ей! Парче. Как сега да не те... Как да те обърна към фотоапарата да не гледаш TV-то? Гледайте как излъчи го така. Диди. Я виж тук какво има? Я виж какво има? Какво е това, Диди? Какво има там? Хубави ли са тия куки? Бисквитките хубави ли са? Не пипай. Хубава ли е? А тортата хубава ли е? Ей, това момиченце. Бебито. Бебето. Кое е бебе? Беби Ини. Ени. Ени, не Ени, а Ени. Беби Ини. Ини. Ени, защото той Рени може да казва. И оттам Ени. Ини. Вижте ти тортата. Донче, ти чай, кафе. Ти ще капнеш. Чай може малко, ама не с мед ми е такъв. Пак билков някакъв. Това не оги да. Той ще го пие. Бисквитката. Хубава ли е? Как ти снимате, бе? Как се облизва? Кой се облизва, бе? Кой се облизва? Хайде, маймуна. Не. Хайде, че сме като модел, се облечена. Мама, куки. Сега ще получиш куки, мама. След малко. Хайде, маймунко. Ще получиш бисквитка. Хайде, танци. Хайде, танци. Малко.